Hello, it's me. Аз съм Сана. Преди да ти споделя каква е темата на днешното видео, искам да ти разкажа една история. Много отдавна, доста далеч от тук, имал един мъдрец, който живеел в едно малко планинско селце в мъничка колиба. Той, както казах, бил мъдър и скромен човек. Хората често се допитвали до него за съвет. Той живеел сам, нямал жена или деца и бил отдал целия си живот на отшелничество. Рядко слизал в града. Случвал му се от време на време да слиза до града и да сяда на центъра на площада с купичка в ръка, да проси. В тези моменти всички жители на града много се радвали да го видят, защото селото му било нависоко в планината и рядко имали време или търпение да отидат чак до там, за да го видят. Един такъв ден, когато мъдрецът бил на площада и просил, покрай него минал най-големия богаташ в целия град. Даже не само в града, ами в цялата околия. Държал много ниви, имал различни имоти и въобще бил много богат. Когато богаташа видял мъдреца, незнайно защо не му дал милостиня в купичката. Даже доста се ядосал. Не само, че се ядосал, ами започнал да го обижда. Мързеливо старче, защо не се хванеш на работа да си изкарваш хляба? Ами просиш от нас, трудолюбивите граждани, как не те е срам, наглец такъв. И други такива лоши думи. Мъдрецът нищо не му отвърнал. Даже не му обърнал внимание. Стоял си все така скромен и дори леко усмихнат. Богаташът се прибрал у дома, но някак мира не му давала спокойната и даже леко усмихната физиономия на мъдреца, който срещнал на площада по-рано през деня. Затова взел, че споделил със съпругата си за случилото се. Казал и всичко. Как минал през площада, видял мъдреца да проси и го наругал. Жена му онемяла. Цялата се притеснила. Как може не само да не даде паричка в купичката на мъдреца, ами даже да му вика и да го обижда насред площада? Това не било на хубаво. Набързо му обяснила, че мъдрецът, слизайки от селцето си при тях в града, им давал шанс да направят добро. И че той нямал необходимост да проси. Имал си достатъчно храна от градината и така или иначе имал много добри хора, които винаги му заделяли ял рис, я картофи и му носили до колибата. Богаташът обаче не му мигнало окото. Но нали жена му настоявала той какво да прави? Обещал и да отиде още на следващия ден до колибата на мъдреца, да го намери и да му се извини. Така и направил. Отишъл нависоко в планината, намерил колибата на мъдреца и почукал на вратата. Мъдрецът му отворил. Пак усмихнат, пак така добър. Богаташът започнал да му се извинява. Мъдрецът го погледнал учудено. За какво ми се извиняваш? Богаташът се замислил леко и започнал да разказва цялата история. Вчера на площада в града ти докато просеше, аз не само, че не ти дадох пари в купичката, ами те наругах. Толкова лоши думи ти казах. Искам да ти се извиня. Моля те да ме извиниш. Мъдрецът отново го попитал. За какво ми се извиняваш? Преди дори да остави време на богаташа да отговори, мъдрецът му казал. Представи си, че имаш гости в дома си, на масата приготвени има много вкусни ястия, но твоите гости не хапват нищо и без да ядат си тръгват. При кого ще остане храната? Богаташът го погледнал и казал. При мен? Мъдрецът продължил. Вчера на площада аз не приех твоите обиди. Тогава богаташа осъзнал колко мъдър наистина бил мъдреца. Точно както в тази кратка история, ти имаш силата да не приемаш обидите на другите. Не се захващай за тях като за ценен подарък. Някой ти казва, ти си глупак! И ти с широки обятия хващаш обидите му и ги държиш силно близо до сърцето си и вярваш, щом той ми казва, че съм глупак, сигурно наистина съм глупак. Не! Разбира се, че не си.
не трябва да позволяваш на другите да променят представата ти за себе си. В същото време не дей да им отвръщаш, не дей да реагираш. Не, ти си глупак, ти си най-големия глупак. Става като домино ефект. Просто не обръщай внимание. В живота не можем да очакваме хората да се държат винаги добре с нас. Но ние имаме силата да действаме и да направим по-доброто в ситуацията. Да се засмеем и да се отпуснем. Така че следващия път, ако се озовеш в подобна ситуация, в която някой те обижда, не приемай обидите. Усмихни се. Ти си прекрасен. Ако това видео ти е харесало, натисни палец нагоре, абонирай се за моя YouTube канал. Ако искаш да ми споделиш нещо лично, пиши ми лично съобщение в Instagram или Facebook. А ти как се справяш в подобни ситуации? Можеш ли да се засмееш, когато те обидят? Ако искаш да споделиш нещо по темата или имаш идеи и предложения за видеа, пиши ми в коментарите, ще се радвам да чуя твоето мнение. И последно, не забравяй, качвам ново видео всяка неделя точно в 12 часа. Така че след тази неделя, в която качих това видео, следващата неделя, точно в 12 часа, ще се видим отново. Чао! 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 Всяка неделя 12 часа. Всяка неделя 12 часа. Искам да изпея нещо. Моля ви се. Скандал боговете. Бебе! Скандал боговете. Скандал боговете. О, бебе! Скандал богове! Ама камерите работят, нали? Бати базика. Не! Мързеливо старче, защо... Мързеливо старче, защо просиш от... Да. Мързеливо старче, защо не се хванеш на работа като нас, трудолюбивите хора, а просиш... Да. Мързеливо старче, защо не се хванеш на работа да си изкарваш хляба като нас, трудолюбивите хора? Как не те е срам, наглец? Не мога да кажа думата. Случвам се. Дай, моля те само. Всичко е точно. Мързеливо старче, защо не се хванеш на работа да си изкараш хляба, а просиш от нас? Гледа към мен и че те отматка. Да се не обърна, Финко. Финко, много си зле, братле! Влизаш ми в кадър! Че ще се напикая! Разбрали ми, Що ти смачкан джоба? Не ме гледай в циците! Ма не, при мен се вижда много яко, Всяка неделя 12 часа, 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 всяка неделя 12 часа.